Добре, да се върнем на Княжево. Това, което знам е, че тук след войните се заселват доста бежанци от Дебърско в квартала. Но да почнем от Княжево. Какво вие знаете за Сега ще ви квартала? кажа за македонските бежанци, много малко знам от Княжево, обаче аз съм родена, тук ви казах, октомври 40-та година. Имам спомени от 43-та година, когато бяха бомбардировките на София. Че това, което го каже на някой, мисли, че е някаква лъжа, защото 43-та на 3 години нямам спомен от преди това. Поне не мога да си спомня да имам някакъв, но помня как на къщата се сваляха, нали, сирените биеха, затъмнявахме къщите. Те не бяха толкова много, колкото сега, разбира се. Тук къща, там някъде къща, тук Пипаркови, Мечкуевски, горе на професор Христосков, на професор Михил Арнолов, тук Михил Кремен беше също. Това беше, тук беше белогвардейците при сегашния Свети Пантелеймон. Манастира, беше на Врангел, князе, графове, кой без крак, кой без ръка, такива идваха тук на гости при баба ми. Говориха френски, тя не знаеше руски. Баба ми е дошла от Браила, без да знае български. Тя са френски възпитаник. Тук там е къща, но насреща беше спиртната фабрика, доста индустриален район. Текстилната фабрика на Боичо ми Радев, аз за това исках да говоря за това, какво се случи с индустриалците после, от това, което аз знам, и с царските офицери, от това, което аз знам. И бомбардировките целеха и фабриките тук. Нали. Не знам да са оцелили фабрики, но аз помня тези светещите крепости. Това бяха английски бомбардировачи или американски, не мога да кажа, защото англо-американски ескадрили може би са били заедно, нали, нямам представа, но помня, че небето светеше. Те осветяваха тази територия, за да се сигурно, за да се ориентират къде да пуснат бомбите. Тогава точността на попадението на бомбата е била много ниска. И въпреки осветяването и височината, на която са летели, със сигурност не е могла да бъде по-ниска. Майка ми имаше шапки филцови и по някое време идваше тук Гошо Македончето му викаха, който правеше от шапките обувки. Така че нейните обувки тогава бяха елегантни. И Георги Македончето е просто пред очите му един много, много красив, млад мъж, който правеше тук на всички ни обувки от шапките, главно на майка ми, по-официални, от нейните шапки. Беше винаги усмихнат и говореше на по-различен от шопския тук, нали, значи на македонски. Беше симпатичен, ние много го обичахме него. И това Македончето е първото нещо, което тук чух, че има такива Македончето. Долу беше пък фурната на Охрид и аз ходех дори боса до там да купувам хляб. Защо е Охрид? А пък Охрид не е български град и така нататък. Това по-скоро баба ми го е разправила. Със сигурност заради това, че тук имало македонски бежанци. Това може да се види в църквата, нали, Свети Илия, като влизахме, гледахме дарени икони, където пишеше от различни части на Македония, от Егейска, от Охридска. Сега може да ги видите. Трябваше да се реставрират. Бяха влезли в една програма за реставрацията на младия свещеник, ми беше казал, но дарени от македонци, което не е случайно. Така е Света Илия, Свети Илия. Точно така. Освен това,
един от първите лекари, които идват в Княжево, е този доктор Кусев, Пантелей Кусев,